Аз между другото интересно нещо ти кажа, мислих да реслафвам саппорт тази или другата година по принцип. Воу, вас яко. Този герой съветвам да го бенчнеш, съветвам да не играеш Джана като цяло. Той герой е full 1-3 герой, shit герой, useless герой, няма прешър, няма скейлинг. С кое положението? Става по-не. О, чешнеш прекъсна. Спрямо е тока. Спрете таймера! Yo guys! Добре дошли в новото видео. Дългоочаквания момент. Колаборацията с Леброн настъпи. Днес ще ме коучва. Закупувам си неговия коучинг, но вие всички ще получите стоеността също. Perfect. Така че, stay tuned. Няма нужда от представяне. Господин Леброн. Оп, he's calling! Йо! Hello, bro! Остава G. Защото тук му ги набих още една игра. Видях, ние гледахме. И ме питаха от девамчета за каква роща коучам, аз им казах и знам се, не съм правил такъв коучинг на стрим. Аз между другото интересно нещо ти кажа, мислих да реслафвам саппорт тази или другата година по принцип за компетитив, но така и реших да не го правя. Воу, вас якът, човек. Имам доста работа за саппорт. Защото е доста лесно просто на саппорт да играеш срещу... Ако знаеш какво правиш на саппорт, доста лесно да играеш другите саппорти. В принцип, повече саппорти са доста слаби. Това са определено и ролята с най-много слаби играчи като цяло. Съгласен съм напълно между другото. Тъй, че доста лесно да ги абюзваш добре. Направо акаунта мой да си прача OPGG, започнем с това и след това директно с гейм ревюта. Вече съм го отказал този герой. Това е много useless момента, for sure, на мета. Да видим какво си играл сега. Последно време си играл Барт, Милю, Карма. Карма, в принцип, не е най-силният саппорт в момента. По принцип, я играят повече соло лейн след бъфът. Те мисля, че бяха малко по... соло лейн ориентед бъфовете на Карма, ако... Да, беше ап скейлинг. Всъщност, това е окей. Имаш base health, shield ratio, base shield later on. Ами да, for sure не е много голяма разлика за саппорта. Бъф, реално погледнато, ако видиш Карма, ще видиш, че като саппорт минрейта е 48.6, което е скандално ниско. Докато примерно ако погледнеш мите 51.5, което е... Явиш на това, ще отгледаш на Emerald, явиш на Master Tele също. В принцип над Emerald най-добрият датабейс или над Diamond. Okay. В случая над Master виж има по-нисък Queen Rate, масивно има нисък Play Rate също така. 4000 игри не е много голям sample size. Но по принцип и другото нещо, което е смисъл, това е фейк дата, so for sure, аз мога ти кажа от Insights, от Competitive всичко. Okay. Тоя герой е пик урбан и е OP и на трите линии, OP е на топ, OP е на мид, OP е на Ада Кери, на саппорт не чак толкова, както казах, но в принцип Diamond Plus е добре. Ако виж Diamond Plus е 51. Аз бих казал, че се усеща като 52-3, може би, на Хайл. Говорят и най-високото е, нали, на Competitive. Но не и на саппорт. Ада Кери е много силно, между другото, в принцип, много кап. Но сега Ада Кери си е супер легит героя. То даже тук няма да ни излезе, което е странно, но се пиква на Ада Кери на Competitive доста. И е много силно Ада Кери Карма, между другото. Той е като Серафин преди както беше. Само че всъщност то не преди, то Серафин също и сега е най-високия уинрейт, но даже е всъщност по-силно от Серафин на лейн, т.е. може да вкара повече прешър. Сега, нали как да, за саппорт, принцип, мисля, че не е най-силният герой. Трябва да играеш с много подходящи линии, за да бъде добър пик Карма. Сега, примерно в този драфт, Карма е добре за бот лейн матчапа, но е зле като цяло върсес другите им герои, бих казал. Или всъщност е окей, може би не чак толкова много върсес TFE, но като цял Карма ти така иначе пикваш за лейн този герой. И трябва да си сигурен, че с този герой стопнеш лейн. Ако загубиш лейн с Карма, обзето си най-юза саппорта в играта горе-долу. Това го знаеш, предполагам. Той е... Okay. Няма аналог на този герой. Може би Лукс, но даже Карма е по-голям лейн боли. Смисъл, Карма просто трябва да уиннеш лейн. По принцип с Джин, Езраел, Варус, Кейтлин и обзето това е. Само с тия герои играеш, буквално с нищо друго, мисля, че и фул прешър на лейн. Търса ли някакъв енгъл да го синхронизирам с джунглера също? Примерно, защото аз съм търсил някакъв синхронизация. С теб имам една игра, където буквално видях, че пикна Виего и викам, о, Карма Виего е синсейн и ако съква и десето, просто игра покрай него. По принцип, Карма Виего не е толкова добре. Ако играеш то ботлейн, който е ideally, best case, ти казвам как е, нали сега как ще е в solo queue, това, нали, е друга тема, но ideally как е, принцип, играеш този герой с един от другите герои, който споменах, аз също забравя да споменам, също е окей, с един от тия супер high pressure AD carry герой на ботлейн и съответно искаш джунглър, който да е супер low ресурс, тук в случая си изкарва късмет и мол си рел, което е буквално best case за тебе, но обзето джунглърите, които искаш да имаш са рел, Хинзал, Маокай, Вай, нещо от този сорт, но не искаш да имаш примерно Белвед, Виего и такива чеки с Карма. По принцип, с тия герои, по-скоро ти играеш сетъп за тях, т.е. ти играеш Наутиус или играеш Рео и така нататък. Ясно, да. Но с Карма по-скоро е обратно. Сега обаче в Солкио как ще стане, висят тук примерно
То идеята е също така, трябва по-скоро ти ме питаш за синхронизация, ще дам отговор на въпросите. Старай се в Soul Q, мой отговор какъв е, не да синхронизираш с X-Laner, а да синхронизираш с Team Compat и като цяло. Какво имам предвид? Примерно да речем, последната ми игра аз игра, примерно Белвет. По принцип, Белвет трябва да имаш сетъп на мид и топ. Но виж, по някакъв случай пък сетъпът ми е на бот и общо нямам перфектния кондишън за сетъп, където ми трябва, но имам сетъп като цяло. Така че идеята е, че синхронизирам с Team Compat си като цяло. Не където трябва точно, но като цяло. Това е по-скоро идеята. Съответно, ако играеш карма, трябва да имаш фронт лейн някъде. Сега да речем, то Team Comp, това не е добър Team Comp. Тук този драфт трябва да го загуби. Тук сте тази игра трябва да загуби. Тук сте аутдрафтът с фък. Просто сте били по-добри и сте ги били. Но виж, тя дори е била дълга игра. В принцип, тук сте много аутдрафтът. Нямате никакъв фронтлайн вие. Докато те имат фронтлайн, сетъп, соло AP, те трябва да вземат правило в бот на този матчъп също така. С този игра не да играеш карма, това е доста зле. Тук for sure трябва някакъв нокъп за него. Или просто мой да доджнеш, ако имаш ясно, ако не се играе с този игра, това също е understandable. Но да, смисъл за карма горе-долу разбра. В принцип, отделих повече време на кармата, защото виждам, че си имал добри резултати с нея. Да. И в момента не мисля, че е зле като герой, както казах обаче, е angle герой. Със сигурност не е някакъв blind pick, most op и champ, нещо такова. Трябва да имаш добрите кондишени. В случая тук и тук, като си е пиквал, си имал добри кондишени, тук също си имал добри кондишени. Реално ти не знам дали умишлено си го правил, но всеки драфт, който си пиквал карма, си имал добри кондишени. В повече случаи слабвам с first пика, взимаме first и те, повече случаи те се напасват спрямо мен. To be honest. Ма не трябва да е така, да знаеш в Soul Q. В смисъл не трябва да имаш това менталити. По-скоро в Soul Q, ако first пикваш, трябва да вземеш нещо, което да е full blindable, където е напълно независимо и е мега сетилно. Барт. Барт, да, Барт, мисля, че е legit. По принцип, Барт мога да пънишнат в HL е с това, примерно, където сте взели тук. По принцип, сапортите за Blind Pick има само два сапорта Blind Pick в играта, окей? Okay? И ще му направя доста клер. Това, ще друго си има ясни каунтери, където мога да ги пиват и да те наказват добрите играчи. В принцип, на това, където играеш, ти си HL също, нали, аз знам, но не е толкова HL като цяло. Имам предвид, не е Grand... За мен HL е... Примерно хай грандмастер и нагоре, нали? Да, напълно те разбирам, аз така смятам. Тук мой да гетълваш, но виж, примерно ще има играч, където тия неща ще ги правят. Виж, ето също са каунтър, нали? Къс сте блайн, нали това, и те са пикнали това е каунтър пик. Принцип този мачъп го губите. Ако блица удари една колейна ви овър, буквално. Да, да, то така е стана. Ами да, смисъл, по принцип това са трудни мачъпи. Аз бих те съветвал да ги избягваш. Единствените два блайн пикабъл сапорта, също така, един въпрос, където може би с това трябва да започнем сесията е. Какви сте вижданията на тебе са за кърлига като цяло? Искаш само с стриминг да занимаваш или имаш интерес за да се състезаваш за бъде? Ако успееш да... О, не. Soul Q all the way. Искам да стигна Challenger. Това е крайната ми цел. Challenger, support в Soul Q. Ясно. Добре, ще така начин за в момента, кои са blindable support, там може да направиш на сметка. Blindable support е принцип за competitive, за high, ако иска цяло. И за мен, аз лично бих ти препоръчал да ги играеш, не знам колко ги умееш. Ето тези двете точно. Ракандер? Да, тия нямат каунтер. В смисъл, ще имаш някакви shit матчпи, примерно ще пикват Рената versus Ракан, да речем, което нали губиш лейн, но ти никога не може да бъдеш стомпнат на лейн с Ракан. Ти това, което ще правиш, примерно ще ромваш повече, да речем. Нали, сега тия примери ще ги ревюним, нали, ще покажа къде са виндолите, но като цяло идеята е, че ескейпваш просто. Ти си Ракан в тимфайт все едно, а ти не може да бъдеш стомпнат на лейн, така че ти винаги ще бъдеш файн с той игра, но matter what. Same shit за Рео. Рео не може да бъде стомпнат на лейн, буквално няма как да стане това нещо. Тя няма каунтер и тия два герои нямат и clear counter, кой да ги бие. Така, другия герой, който наскоро се появи е на същия принцип, всъщност е Маокай. Най-играният ме герой, между другото. Е да, видях, между другото, си го играл, когато не е бил толкова мета, мисля, че, нали? Защото това, не, това точно е в началото на сезона го спамих и даже като. Той сега ще го бъвкат май следващия патч, даже. Някакъв аджъст му правят, нърфът му кулдаун на ръто, пък му бъвкат другите магии, нещо е такова. Мисля, че байбаш нърф, аз ако си спомням. Ами май на ръто, просто 10 секунди му служиха отгоре, пък другото си е найс. Nice. И аз не знам точно, ама дай я видим. По-скоро е окей за сапорт това, виж, защото ти намаляш маната. Да, точно. Ти нямаш много голяма мана експендичър. Тук ти кошенчвам, тук ти увеличават маната на ето, но пък имаш по-голям кулдаун anyways. 10 секунди, пасив хилинг, така, now remove, total scaling, breakpoint increase. Това е също окей, между другото, за тебе. Да, в смисъл, мисля, че това е whatever за сапорт, honestly. Ти даже, това е по-скоро доста whatever за сапорт. Win some, lose some, да. Да, като цяло имаш тук някакви 10 секунди, ма не мисля, че има голяма начин. Ти не играеш ли Йоня на малка anyways? По принцип или играеш Swiftness? Swiftness all the way. Не то, знам... Мисля, момента, просто Swiftness на всичко е твърде мета. Да, да, много е добра. Защото те ги нърнаха. Окей, иначе, anyway, за Маокай. Герой е напълно blindable. Единственият ти каунтър с Маокай, който имаш, ето този герой. В принцип, аз даже бих те съветвал да го банваш. Не знам ти какво банваш в Soul Q. В принцип, този герой е твърде high win rate и в ръцете на добра да кери и повечето мачпи на бот, в принцип, моята стомп. Не няма каунтър пик сена. Още не съм го срещал, между другото, бил, не си не съм... го чувал като някакъв трет. Не съм го чувствал.
Явно в, защото на по-хайел е доста контестът. Примерно ако видиш да речем на, окей, то на Challenger, I guess няма никакъв дейтабейс, но примерно по-хайел е доста контестът. Всъщност тук не мисля, но е, може би, защото е банната заради това, я да видим на банрейт къде ще излезе. Да, смисъл виж и банрейта. Доста контестът герой. Ако бъде опен, той герой е супер-супер контестът. По принцип е много описаната. Сега, добре. Значи, говорихме за Маокай. Маокай, по принцип, ако блайндваш от твоя чемпион пул, това, което виждам, ти не ми каза какво е положението с Реора Кам, по принцип. Тия герои не са, ако искаш да си фул соло кю, не са нужни, така ще кажа. Не са лоши, принцип, мога да научим, има добър винрейт, героите силни и така нататък, но категорично, за което съм сигурен, не са нужни. За сметка на това ти имаш Маокай, което е супер, тъй като той герой е напълно блайндабъл, в момента е мета и ти имаш already good winrate за него. Тъй, че буквално този герой ти е perfect conditions на тебе да го играеш в момента. В смисъл, за мен е no-brainer Маокай да ти е блайнд пика, а не Барт или нещо друго, тъй като Барт, както пак кажа, има пайкове, има Самира Рел, има някакви чеки. Барт има много лоши мачпи, нали? Мота стомпна доста герой, ако енемите са добри. Така че да, този герой for sure не е толкова блайндъбъл, колкото този. Аз бих съветвал да правиш просто Маокай блайнд пик инстал. Там Барт като опция, I guess, ако няма друго, можеш. Или по-добре принцип слабни. Ти като за начало друго нещо, което е, като сапорт не трябва да блайнд пикваш. Това е нещо, което трябва да кажа. Винаги в драфт aimway за слабове като сапорт. Защото ти играеш пайк, винаги можеш да извариш някакви енгали за тия герой. Той герой съветвам да го бенчнеш, съветвам да не играеш Джана като цяло. Той герой е full 1-3 герой, shit герой, useless герой, няма прешър, няма скейлинг. Той е full roaming, обжето играх ще една Джана при интегра, тя беше лео 3 на топа. Обжето, в смисъл, той герой прави неща, които други герои не правят. Той е 1-3 герой, разбираш. Okay. Той герой, ако няма го спамиш, просто го чертай напълно useless. Make sense, okay. Милю, матчпит си знаеш, обжето имаш 2 да керита с Милю, имаш 3 да керита всъщност. Да. Имаш Lucian, което е best case, Aphelios, което е другия best case и третият ти е нови герои. Аш не. Аш Милю, по принцип можеш също, да. Аш също можеш. Аш Ада Кери просто не е толкова метър. А в момента има ТФ, гледам на АДА. Това файн ли е да пиквам Милюс за ТФ, ако имам енгъл? Аз мисля, че аз го видях една игра в Солкио. Добре, в принцип тук не мога да дам ясен отговор, тъй като не съм толкова натисна шата нещо ново, но мисля, че make sense да е, тъй като той точно това да кери, което ти искаш. High auto attacker с high DPS. В смисъл, то минус много герои можеш. Аз просто не ти ги изреждам и други. Има първо Ког'Мал да речем. Нали, смисъл, но те са с герои, които не ги срещаш всеки ден. Но един герой, който ти спомена е Smolder. Милюс с Smolder е доста добро комбо също реално погледнато. Може би това ще е най-добрия сапорт за Smolder. За сега изглежда Милю. Кам ти го от Insights отново. Барт, Пайк, си знаеш, предполагам менгалите на Пайк. Нека да видим в какви енгали си пиквал Пайк за Джаната. Коментирахме. Барда енгали. Аз съм го леко бенчна в момента, байдаве. Бенчна си го, добре. Само да видим първо Барт енгалите. По принцип Барт имаш всякакви енгалите. Той герой знаеш, че е супер версатилен. Просто не го взимай на блайнд пик. Смисъл, това е for sure. Best case играеш Барт срещу Enchanter. Или срещу някакво меле, което не ти е трет, защото идеята на Барт е да аутпрешърнеш енеми сапорта на картата. Съответно, да видим в мачпите, в които си пиква Барт, да видим дали си имал добрите енгали за това да го направиш. Барт е твърде много прешър на карта, да речем. Барт vs Карма е доста добре, тъй като тя реално стомпи лейн, ти можеш с този герой да ескейфаш лейн, тя не може да прешира толкова добре тромид лейн, да речем, или в джунглата, ти можеш. Това ти е добър матчъп, да речем, примерно. Тук също Пантеон, не съм сигурен всъщност дали моята стомпни или не на лейн. Може би може да стомпне, не знам Пантеон спорт колко е силно точно, но доста е флип, конета стомпни първите три нива, след това е юзлес. Тук имаш, примерно, Ракане, инсейн пик, бар също Ракане, инсейн пик, между другото. Отново може да ескейпнеш просто лейн, Ракане, юзлес на лейн, anyways. Леона, ти е също инсейн пик, бар в Леона е едно от най-добрите. Взимаш малката насти и буквално тя е пис юзлес. Просто трябва да не пикваш в неща, където примерно е зле-зле, като на Френата инсейн. Френата реално това е най-добрия пик. Е това, примерно, това е зле, лош Барт енгъл. Тук си стомпнат на лейн, ти не можеш да играеш. В момента, в който той ти направи WQ, ти си дед. Нямате counterplay, буквално. Ти не можеш да стънеш никой нищо. Тук на същия принцип, както ти казах, Барт със една трябва много да внимаваш, unplayable според мен. Ако имаш Барт, си на Dodge, просто кое не ми дознаят какво правят, няма да играеш играта. Тук в случая са имали Сена, но са имали Кайса Сена, което е скандален ботлейн, нали, съответно сте ги били. Но окей, да, повечето енгъли са добри, смисъл, взимал си го в добри мачпи. Това ти е unplayable мачъп също, ако те са добри, между другото. Отново, просто се твърде стомпнат на лейн, буквално. Те просто те скачат на тебе, Джина няма демидж да ги убие. Или което трябва да кери, няма демидж да ги убие, защото ти просто трябва да бягаш. Ти иначе, ако се биеш, умираш винаги. Просто трябва да знаеш мачъп. Трябва да нещо, където да може да ескейпнеш лейн. Ако идеята на този герой е да не бъдеш стомпнат на лейн. Ако не бъдеш стомпнат на лейн с Барт, ти си най-юсвал сапорт на карта в играта. Буквално. Няма по-юсвал сапорт от Барт, е така на карта, стига да не бъдеш стомпнат на лейн. Проблема с моите бардове в Солкио, че повече пъти да речем, или енеми бард,
слабите биват стомпнат, нали? Защото взимат Пайк Самира и Барда Джиджи. Другия герой е Пайк, за него казва, че в момента леко е бенч над Пайка. В принцип там енгалицата е доста ясни. Самира, Дрейван и Аш, може би, горе до това ти е, мисля, че Джин, maybe, зависи какви са еними героите. Но обжето най-най-силен тя да керта. Той герой трябва да стомпнеш лейн с Пайк. Смисъл, той герой нали фул стомп. Знаеш си кандишенит за него, просто рекафаме на бърз драфт, сега ще им на геймплейста и от тук нататък не виждаме други герои много. Но знаеш какво ще кажа? Реално погледнато ти трябва повече герои. Той и аз играят 4 героя горе долу на Солки, мисля, това ти е преостатъчно. Ти да слушаш, дори посърихме тук 1, 2, 3, 4 с кармата. Друг герой имаш ли някой, който се двумиш за него или нещо, как виждаш? Не, не, изобщо. Това са, нямам повече. Един герой, да... който аз мога ти препоръчам също така да погледнеш, ти ще се пресениш дали ще ти харесва или не, е Зак. И не те капа. Зак Сапорт. Зак Сапорт, точно така. Имам доста, доста игри, където ми пикват Зак Сапорт, може би 2-3 игри в последната ми седмица. Изглеждам мега юсфо, изглеждам мега брокен на Сапорт. Смисъл, айтамизейшна ти е добър, взимаш ония танки айтама, който е. Афтършок си мега юсфо на лейн. Имаш доста добър. Кой е айтама? Крауна, смисъл. А, крауна. Ясно, сапортския имаш. Крауна, да, може да видиш, ако чукнеш на сапорт. Да, да, знам, знам за кое съм. Не, смисъл има пред целия билд. След това го играят най-вече, което не съм сигурен дали е добре, защото да, мана, но виждам, че го взимат явно, защото слова на отстика цяло трябва да се види уинрейта. Да. Но не ти казвам, че е най-инсейн пика, не съм сигурен отново. Трябва да го погледнеш и да прецениш за себе ще си. Ще го чекна, да. Но това, което мога ти кажа форшура, че е силен герой. Смисъл, в момента с гледам уинрейт, мисля, че на това съм виждал най-много да го играят на Trailblazers, обвисли. И обзват някакви танки ще на другите. Той е като на другите сапорти, преди мъж не е много поръчно. Абисал Маски е добър айтъм също. Ето къс всъщност ето е бил някакъв кореец. Това е обаче 3 months ago на стария. Да, това е миналия сезон. Погледни просто, напиши смисъл Zack Guide Support в това в Google Legit, излядат Mob Fire Guide, но те са реално Grandmaster 1-3 дето правят. Ако си разгледам достатъчно игрите, ще може да намерим дори да погледнем. Аз се разобра, don't worry. Добре, да. Но има го в предвид смисъл, това е legit pick, е мега чизи. Хората не знаят как се играеш от него, може да уинваш линии с този герой. Смисъл има потенциал като пик този герой, for sure. Зайра е другия герой също, който виждам доста последно време с Окио, с Джин specifically Яш, е супер бой. Варус сега имаше. И с Варус също, да, играх сега и е много добре също. Но с тия герой е мега опресив герой Зайра, скелва на Бокук, това е най-скелинг сапорта за мен лично, е така в файтове. Не мисля, че нещо може да скелни Зайра в файтове. Това в Окио може да ти печели доста игри, не следаш, може да погледнем Diamond Plus какво е положението. Става по... Ого, честно ще прекъсна. Спрямо е тока. Спрете таймера, бе. Спрете таймера, гайз, бави ми времето от коучинга. Cut the tape! Oh my god. Insane, insane. За сега бави много, много най-с, между другото. Не очаквах някакво супер много бърнахме внимание на Champion Pulumi, което е actually insane. I didn't see that coming. Insane coaching. Йоу! Тока. Да, да, казаха ме. Добре, нека направо да минем към геймплей частта, така иначе по-важната част. Сега, аз пуснах стрима, има три основни концепции, върху които трябва да се фокусираме, като работим като